Конфликтът между Иран, Израел и САЩ вече навлезе във втората си седмица и ситуацията става все по-опасна. Много анализатори предупреждават, че може да последват по-големи щети. Вчера Доналд Тръмп отправи силно предупреждение към Иран, заявявайки, че трябва да се съгласи на безусловно прекратяване на огъня или ще се изправи пред сериозни щети. Но Иран отхвърли предупреждението, заявявайки, че е готов за всякакви действия от страна на Съединените щати. След този отговор САЩ разположиха третия си самолетоносач, превозващ над 75 самолета и хиляди моряци, сигнализирайки, че Вашингтон може би се готви за по-голяма военна операция. Междувременно американските и израелските сили започнаха нови вълни от въздушни операции срещу Техеран. Съобщава се за срутване на няколко сгради и загуби. В отговор Иран извърши операции срещу американски военно-въздушни бази и изстреля дронове към Израел. Същевременно Съединените щати обвиниха Русия в споделяне на разузнавателна информация с Иран, включително информация за позициите на САЩ, което поражда опасения, че друга голяма сила може да се намеси. Йордания твърди, че Иран е изстрелял повече от 100 снаряда и дрона към обекти в страната и сега Йордания също е замесена в този конфликт. Абонирайте се и харесайте видеото и не забравяйте да коментирате, ако искате всичко това да приключи.